Често в работата си забелязвам един особен парадокс. Хората искат да променят живота си, да повишат личната си вибрация и да бъдат по-щастливи, но усещат, че нещо невидимо ги дърпа назад. Сякаш повтарят едни и същи грешки или изпитват страхове, които нямат логично обяснение в настоящето им. Когато започнат да търсят отговорите, те често стигат до момента, в който трябва да затворят очи и да погледнат навътре, за да се върнат назад в спомените си от минали животи. И точно тук идва въпросът какво всъщност се случва по време на регресията в минал живот. Много хора изпитват притеснение, че ще загубят контрол или че ще попаднат в състояние, в което няма да могат да контролират себе си. Но всъщност истината е съвсем различна. В това дълбоко състояние съзнанието винаги следи преживяванията. Независимо от дълбокия контакт с подсъзнанието, човека запазва способността си да коментира, да анализира и дори да преценява видяното. Той винаги владее контрола върху това, което казва. Процесът не е като някаква машина на времето, в която някой си седи и се телепортира някъде, без да си дава сметка за настоящето. Важно е да се разбере, че начинът, по който подсъзнанието подава информацията, е строго индивидуален. Като тук искам да кажа, че няма правилен или грешен начин да се преживее една регресия в минал живот. Всичко зависи от водещия сетивен канал на самия човек. Какво искам да кажа? Най-често по време на регресия хората виждат събитията почти като на филмова лента, с ярки цветове, наситени картини и съвсем ясни детайли от облеклото или мястото, където се намират. При други хора обаче картината може да не е толкова кристална, но затова пък те много често по-скоро са въвлечени емоционално. Те по-скоро усещат чувствата на човека, който са били. Неговите страхове, радостите му или мотивите за действията му. Те просто знаят къде са и какво се случва във всеки един момент. А понякога дори водещи могат да бъдат съвсем физически усещания, като тежестта на дрехите, може да се усеща хладния полах, ако там има вятър, примерно, или специфични аромати, звуци, които моментално потапят човека в спомена и той си спомня. Но независимо от начина на възприятие, най-важното е, че след сесията човек си спомня абсолютно всичко преживяно по време на регресията. И тук идва въпросът как е възможно това? Как успяваме да достъпим тези пластове на паметта, които в ежедневието са скрити за нас? Всичко се свежда до това, какво всъщност се променя в съзнанието ни по време на този процес и по-точно как се променят нашите мозъчни вълни. В ежедневието си, докато сме активни, работим, общуваме, ние се намираме в така нареченото бета състояние на мозъчни вълни. Това е нашето логично, мислещо, анализиращо и будно съзнание. По време на регресията, чрез дълбока релаксация, ние плавно се потапиме по-дълбоко и навлизаме от бета в алфа нивата на мозъчни вълни, а често дори има и тета мозъчни вълни, в зависимост от това доколко човек успее да се отпусне. Алфа вълните са вълните на дълбоката медитация, визуализация, творчество. Именно тук границата между съзнанието и подсъзнанието става тънка и пропусклива. Важно е да подчертая, че това не е делта състояние, защото делта е нивото на много дълбокия сън, в който нервната система почива, т.е. ние
спим. Това е дълбокия сън без сънища. В регресията ние сме далеч от съня. Ние сме в зоната на разширеното самопознание между алфа и тета мозъчни вълни. Всъщност тези по-дълбоки нива на ума, в които влизаме, са ни познати от ежедневието. Алфа, това е праговото състояние, в което се намираме всяка сутрин, точно преди да се събудим напълно. Тогава образите от сънищата, които сме имали, още са живи, още са ярки, а съзнанието ни е обърнато изцяло навътре. Точно в този момент ние имаме достъп до всички извори на подсъзнанието ни, без да действат обичайните потискащи механизми и вътрешните критици. И тук искам да подчертая нещо изключително важно. В състояние на регресия няма абсолютно никаква опасност. Много хора изпитват страх, че винаги че могат да попаднат в някакви негативни спомени, да видят насилие или да се открият в някакви роли, които не харесват. Истината е, че нашето подсъзнание е изключително интелигентно и притежава мощен вроден механизъм за защита. То никога няма да ви покаже нещо, за което вашата психика не е готова в момента. Подсъзнанието работи като мъдър филтър. То пропуска само онази информация, която е необходима за вашето изцеление, лечение в момента. И осъзнава точно това сега. Тоест, дори да изплува спомен за трудно преживяване, подсъзнанието често ни го представя по много щадящ начин. Може да наблюдавате събитието дистанцирано, сякаш го гледате отстрани. Или изобщо да не виждате картината, а просто да дойде като информация до вас, като чисто вътрешно знание какво се е случило. Тази дистанция всъщност позволява да се разбере урока, без да се налага да се преживява болката отново. Освен това, човек не може да заседне в това състояние. Напротив, той запазва самообладание и може да излезе от процеса по собствено желание във всеки един момент. Вие сте в пълна безопасност, защото вашето собствено висше съзнание е това, което направлява потока от информация, който стига до вас. Този контрол е възможен, защото по време на сесията съзнанието не изчезва, а по-скоро застава в ролята на наблюдател и преводач. Именно това присъствие на будният ум позволява на човек, докато преживява ярки спомени от миналото, едновременно с това да борави с знанията си от настоящето. Благодарение на тази двойна осъзнатост, той може да описва видяното на съвременния език, да разпознава географски обекти и дори да назове конкретна година, която внезапно изплува пред вътрешното му зрение. Съзнанието всъщност просто превежда архивите на подсъзнанието в думи и факти, така както ги разбираме днес. За да ви стане по-ясно, ще дам един пример. Човек може да се види като лечител, примерно в малко средновековно селище и неочаквано да разпознае сред хората там лица, които са негови близки в настоящият му живот. Това е възможно именно защото в състояние на регресия човек е едновременно и зрител, и критик, и участник. Той преживява миналото, но в същото време неговият буден ум може да анализира и да прави връзка с сегашния му живот. Този директен достъп до подсъзнанието притежава огромна лечебна сила. Ако трябва да използваме метафора, можем да си представим
Нашето подсъзнание е като една необятна градина от преживявания, в която се крие изворът на познанието. А пък регресията всъщност е пътеката, която ни отвежда до този извор, за да отпием от него и да се пречистим от всичко старо и ненужно. Всъщност това е един мисловен акт на връщане назад във времето, но е с една конкретна цел – да се освободим от блокажите, които имат негативно влияние върху сегашния ни живот. Когато началната травма се изведе на повърхността, когато я осветлим и след това я освободим, се постига мощен лечебен ефект. Точно в този момент хората много често усещат физическото улекотяване, сякаш че от плещите им пада буквално тежък товар, който е носен понякога наистина векове наред. И именно тук се крие отговора на въпроса защо понякога стандартната терапия не е достатъчна. Често травмите, с които се борим, идват от нашето детство в настоящия живот. Но аз в моята практика съм забелязала, че може би около 40-50% от случаите коренът на проблема е изтласкан много по-назад, т.е. от минал живот. Ако една травма е пренесена от предишен живот, дори най-добрият психотерапевт не винаги може да постигне пълно излекуване, ако работи само с рамките на настоящия живот. Но когато тези потиснати спомени изплуват на повърхността и бъдат осветени, подобрението на симптомите обикновено е поразително бързо. Защото когато откриеме корена, спираме да се борим с последствията и започваме да разбираме защо животът ни се случва по този начин. В моята практика често наблюдавам нещо много интересно, как определени проблеми в живота ни следват един и същи почти предвидим модел. Понякога човек идва при мен с необяснима тревожност или ситуации, които се повтарят отново и отново, без логично обяснение в настоящият му живот. Дори да открием някакъв спомен от детството, който дава част от отговора, често остава усещането, че нещо по-голямо и по-дълбоко е скрито под повърхността. Тогава разбираме, че случилото се в детството е било просто ехо от една много по-стара история. Представете си го като нишка, която се промушва през времето. Преживяването от този живот е само последният възел на нишката. Регресията ни позволява да се върнем до самото начало, там където всичко е започнало за първи път. Само когато открием източника, можем да разплетем този модел и да спрем неговото влияние върху настоящето ни. Нека ви дам един пример. Представете си човек, който изпитва панически страх от това да бъде ограничаван или контролиран. В този живот той може да е имал властен родител, което обяснява част от тревожността му. Но в регресията често откриваме, че този модел на загуба на свобода се е повтарял отново и отново в различни преживявания. Веднъж, примерно, е било като несправедливо затворничество, друг път като състояние на някакво тежко подчинение. Това е установен модел, който душата пренася със себе си през времето. И точно тук е ключът, докато не извадим на светлина всички пластове от този модел, а не само последният спомен от детството, цикълът няма как да спре. Едва когато разберем урока на душата, скрит за тези повторения, енергията се освобождава и човек най-после постига траен вътрешен мир.
В моята практика виждам, че когато стигнем до този дълбок корен, подобрението на симптомите наистина е много бързо. Но искам да споделя и нещо много важно от опита си. Не всеки човек непременно се нуждае от припомняне на предишни животи. Понякога отговорите, от които душата има нужда, точно в този момент, се крият тук, в настоящият ни път. Може да е в нашето детство или в текущите ни избори. Защото целта не е просто да любопитстваме за миналото, а просто да направим настоящето си по-леко и осъзнато. Важно е да знаете, че хипнотерапията и регресията в минал живот реално използват едни и същи инструменти. Разликата е единствено в това докъде се простира паметта. Дали се връщаме към моменти от сегашният ни живот, за да лекуваме някаква травма от детството, това е хипнотерапията, или отиваме още по-назад във времето, в спомени от минали животи. Тоест, това е регресията. И в двата случая процесът ни отвежда точно там, където е най-големият ни капацитет за лекуване в момента. И също искам да кажа, че независимо докъде ще ни отведе пътешествието навътре, самото умение на дълбоката медитативна релаксация, която използваме за въвеждането в минали животи, всъщност е един безценен дар. Защото в този свят, изпълнен с толкова много стрес и напрежение, умението да притихнем и да се обърнем навътре е най-висшата форма на грижа за себе си. Когато се научим да привеждаме ума си в състояние на дълбок покой, в тялото ни се случва истинско чудо. Нервната система се успокоява, производството на хормони на стреса спира, а имунната ни система получава така необходимият ресурс, за да започне да се възстановява по един естествен път. Затова медитативната релаксация не е просто техника. Да, ние я използваме, за да релаксираме тялото и да навлезем в спомени от нашето минало, но тя също така е инструмент, чрез който можем да поддържаме вътрешен мир буквално всеки ден. И точно защото вярвам в силата на това състояние, в моят сайт aniivanova.com може да откриете специално подготвени медитативни релаксации, които да ви помогнат в това ежедневие. Постепенно ще започна да качвам и такива практики тук в моят YouTube канал. И сега искам да ви кажа, че ако това, което споделих днес, резонира с вас и се чувствате готови да потърсите вашите собствени отговори, ще се радвам да вървим по този път заедно. Ако видеото ви е било полезно, може да го харесате и да го споделите с приятели. Понякога точно едно такова обяснение е необходимо на някого, за да направи първата крачка към своя вътрешен мир. Последвайте ме и се абонирайте за канала ми, за да изградим заедно пространство на осъзнатост, светлина и споделено израстване. Благодаря ви, че бяхме заедно и до скоро!